Десен 5. 10 секунди. 5 секунди. 50 ляв 6. 50. Ляв 3 плюс вътре с фракция. Десен 5. 50, десен 5 долар в 4 минус с фракция. 5 долар в 4 минус с фракция. 30 ляв 3 вътре. В десен 4 долар с внимание фракция. 80 ляв 3. 100 на S. Ляв 3. 100 на S. Десен 5 плюс долар отваря 300. 5 плюс долар отваря 300. Десен 5. 50 ляв 5. Десен 5. 50 ляв 5. 50. Ляв 5 долар в 3 с фракция. Ляв 5 долар в 3 с фракция. 70 на S. Няма. Десен 4 плюс. 40 ляв 5 плюс. 40 десен 4 минус. 40 десен 3 плюс долар с фракция. Отваря. 3 плюс долар фракция. Отваря. 50. Ляв 3 с внимание. Отвори в десен 4. Ляв 3 с внимание. Отвори в десен 4. В ляв 4 вътре. Дълъг. Фракция. Отвори за 30 ляв 3 плюс вътре в пада. Вътре в пада. Десен 4. Ляв 4 вътре. 40 десен 4 режи. 40 десен 4 минус. Внимание. Десен 4 минус. Внимание. Фракция. Режи. 100 на S. Ляв 5. 50 десен 4 долар. Ляв 5. 50 десен 4 долар. 50 на S. Десен 3 вътре. 20 ляв 2 плюс. 3 вътре. Ляв 2 плюс. Отвори десен 5. 60. Ляв 5 вътре. Внимание. Десен 3 минус. Ляв 5 вътре. Внимание. Десен 3 минус. По асфалта. 40. Превал 60. Десен 4 плюс. Ляв 4 плюс. 50. Десен 4 плюс. 50. Десен 3 дълъг. Отваря. 40 десен 3. Отвори в ляв 5. Отвори в ляв 5. 40 десен 5. Режи ляв 3 с скок. 5 режи ляв 3 с скок. 100. Ляв 4 плюс. 50. Ляв 3 плюс вътре. 120. 120 на S. Ляв 4 плюс. Дълъг. Внимание. Фракция. 40 десен 2 фракция. Десен 2 фракция. Ляв 3 минус. Вътре. 120 на S. Десен 3 с фракция. Десен 3 фракция. 30 ляв 2 плюс. Десен 3 фракция. 30 ляв 2 плюс. Дълъг левия. Десен 4 с фракция. Стой отвънка. За десен 2 плюс с фракция. Десен 2 плюс с фракция. 150 на S. Ляв 5 режи. 40 десен 4. Ляв 5 режи. 40 десен 4. 30 ляв 2 плюс. Дълъг хлъзгав. 30 ляв 2 плюс. Дълъг хлъзгав. През нос. 70. Десен 3 плюс. Хлъзгав. В 4 с внимание. 3 плюс хлъзгав. В 4 с внимание. 30. Ляв 3 вътре с фракция. Десен 3 плюс дълъг. Отваря. 20. Ляв 3 минус дълъг. Отвори в десен 3. 30 ляв 3 минус с фракция. Отвори в десен 3 плюс фракция. 100 на S. Десен 5. Внимание. Спираш за 20 ляв 4 вътре с фракция. Ляв 4 вътре с фракция. Десен 4 режи. 30 ляв 3 минус дълъг. Затваря. 20 десен 3 минус. Отвори десен 5. 40. Ляв 2 плюс. Внимание. Парзаля. 40 ляв 5. Ляв 5. 10 5. 60. 10 5. 50. 10 3 минус. Много дълъг. Внимание с фракция. 50. 10 4. Много дълъг в 3. 4 много дълъг в 3. Отвори в ляв 4.
Отвори в ляв 4. 70 ляв 4 дълъг. Отвори 30 ляв 3 с фракция. Ляв 4 дълъг отвори за 30 ляв 3 фракция. 30 десен 4. Повтарям, 30 десен 4. В десен 4 дълъг затваря с фракция, режи втория режи. 20 ляв 33. Фракция в края. 50 десен 3 минус. Дълъг с фракция. Десен 3 минус дълъг. Фракция. 30. Ляв 3 вътре. Десен 3 минус вътре. 30 ляв 5. Много дълъг. На разклона. 30 с фракция. Десен 3 режи. Десен 3 режи. 50. Десен 4 плюс със скок. През бас. 60. Ляв 4 плюс. Дълъг вътре. Дупки. 50. Ляв 4 минус. Внимание. 50. 4 минус. Внимание. Ляв 54. 50. Ляв 5. 50 10 4 плюс по асфалта. Внимание. 40 10 3 минус. 10 3 минус. Дълъг. 50. 10 5. 40. Ляв 3 затваря. 40 ляв 3 минус. Ляв 3 затваря. 40 ляв 3 минус. 40. 10 5 дълъг отвори за 10 4 минус. 5 дълъг отвори за 10 4 минус. 50 10 5. Газ 50 10 5. 60 ляв 4 минус дълъг. Веднага 10 3. 50. 4 минус дълъг. Веднага 10 3. 50. 10 4 с фракция. В ляв 6. 4 фракция в ляв 6. 30 10 3 дълъг с фракция. Веднага ляв 3 дълъг с фракция. Режи левия. 40 ляв 5. 50. Ляв 4 плюс вътре. 30 10 3 минус дълъг. 4 плюс вътре. 30 10 3 минус дълъг. Отвори в ляв 4 дълъг. Отваря. 40. Ляв 6. Много дълъг. На табелата 60 ляв 3. На табелата 60 ляв 3. 30. 10 2 плюс дълъг с скок. Отвори в ляв 4. 50 на S. Отвори ляв 4. 50 на S. Ляв 4 в 10 3 плюс 100. 4 в 10 3 плюс 100. Ляв 6 100. Ляв 4 много дълъг с много внимание. 40 ляв 2 плюс. Ляв 2 плюс. 30 10. 2 плюс. Дълъг по асфалта. 30. Ляв 5 плюс. 30. 10 6. 100 на S. 10 5 5 дълъг. 10 5 5 дълъг. 40 ляв 4 минус. В ляв 4 дълъг. Внимание. 4 минус в ляв 4 дълъг. Внимание. 30 10 3 минус. Затваря. 40. Ляв 3 вътре. Веднага 10 4. Ляв 3 вътре. Веднага 10 4. 30 ляв 5. 40 10 2 плюс по асфалта. Акция на десния. 30 ляв 3 минус дълъг. Режи. 3 минус дълъг. Режи. 30 ляв 5. 30 ляв 5. 80 на S. Ляв 5 дълъг в 3 режи с внимание. Отвори в 10 3. 5 дълъг в 3 режи. Внимание. Отвори 10 3 дълъг режи. Ляв 5. 3 дълъг режи. Ляв 5. 70. Ляв 3. Веднага 10 3. Ляв 3. Веднага 10 3 дълъг. Десния. 30 ляв 3 минус. Внимание. Ляв 3 минус. Внимание. Веднага 10 3 плюс по асфалта. 10 3 плюс по асфалта. 30 10 5 газ. 30 ляв 3 минус. Внимание. Ляв 5 плюс много дълъг. 5 плюс много дълъг. 40 на мантинелата. Ляв 3 вътре. Фракция и неравности. 30 10 2 плюс със скок. Отвори в ляв 5. Дълъг 10 6. 5 дълъг 10 6. 80. 10 6 80. 10 4 плюс 800.
Десен 5 плюс 100, ляв 3. Ляв 3. Веднага десен 3. Дълъг с внимание. 40 ляв 3 плюс опаря. В ляв 5. 3 плюс опаря. В ляв 5. 100. Десен 5 газ. 100. Десен 5 газ. 70. Ляв 4 дълъг лежи. Ляв 4 дълъг лежи. 100. Десен 4 плюс режим. 60 десен 4. 4 плюс режим. 60 десен 4. Отвори за десен 5. 70. Ляв 3 плюс дълъг режим. 200. Ляв 5 минус с дупки. 40 спираш за десен 3. 5 минус с дупки. Спираш за десен 3. Отвори в ляв 5. 40. Ляв 5. 100 газ. 100 през десен 6. За десен 3 минус дълъг затваря. Отвори в ляв 4. 50. Ляв 3. Внимание. Финал.